После ми говорят за Трансгарафашан, за Швейцария, за Алпите. Си мисли моторетката ела да се качиш на Калин. Да видиш за какво става въпрос. Ще ти спре тока. Прегряха ми червата. Всичко прегря. И моторетката прегря. Аре, какво стана? И аз прегрях. Въобще е страшно. Е, там паднах. Е, тъс сграда паднах. Със СНЦ-то. Да. И се пребрах. Долу до тук и не можах да се кача на Калин. Паднах много лошо, се ударих ръката и кръка. И се върнах. На мотора нищо му няма, на мен ми се разказа играта. Право да погодиш. И зато и сега съм с скутерченцето. С скутерченцето. За да няма падания. Той като колело. Много съм се добре с него. Тър, обаче и то загря. И на него му се разказа играта. 122 градуса. И няма как. Няма как. 122 градуса на 130. Маслото вече не функционира. Така ще е.